Така и така си попаднал на мое видео. Днес ще разберем дали ти си много яка риба или аз съм най-добрия рибар. Ще ви покажа демонстрация на Fishing Tag. Гледайте внимателно. Както виждаме, в момента имаме съвсем обикновена Facebook страница, която иска да си въведем данните. Сигурно някой ни изпратил рилче или нещо подобно. Въвеждаме нашите данни като имейл и парола или телефон. Аз в този случай съм въвел имейл. И като дам sign in или логин, веднага ни прехвърля пак към Facebook страница. Интересното е тук защо. И се питате, то нещо се бъгна, може би, обаче при нас се вижда вашия потребител и вашата парола. Как можете да се защитите? Ако се върнете в началото, ще забележите отгоре как в URL полето пише не facebook.com. Точно това целят хакерите от вас. Вие първоначално да забележите Facebook страницата и да си въведете данните. Готово. Ако се съмнявате в някой линк, има един сайт, казва се virustotal.com. Пейснете линк там и той ще ви покаже дали този сайт е фишинг или не. Има различни източници, които той може да проверява. Ако в URL полето, както преди малко обясних, не пише примерно facebook.com, не въвеждайте никакви данни. Благодаря ви, бъдете защитени.